Здравейте и добре дошли обратно в Dark Souls! Миналия път излезнахме от рисувания свят на Ариамис. Върнахме се в Анор Лондо. Сега ще вдигнем малко левел, както винаги. Текстирите до 35 и ще започнем да дигаме малко Endurance. За да имаме повече стамина. И днес ще се опитаме да влезем в замъка на Лорд Гуин. Ще видим дали ще успеем. Може би. Ще имаме доста трудности по пътя. Ще видите какво имам предвид под това. Нека се качим на нашия асансьор и през това време дори нека се сменим армора. Нека сменим тези гащи. Сложим Black Tights. Това изглежда готино. Тези гащи са от Пардена сета, сета на Озволд. Клерика, може би е клерик, не знам, но да речем, че е клерик. Така че клерика, който се намира в църквата на гаргойлите. Така, този мост, така го кажем, вече сме го спуснали. Така че може да се минаваме от тук. Ново Анор Лондо е доста красива зона. Една от любимите ми зони, но също така е и доста мразена зона от много хора и ще видите защо. Първо нека се справим с тези. Можете тотално да ги привикате един по един, ако дойдете от едната страна, но тези са малко по-трудни от тези, които се бихме горе, защото тук се бием на стълби. Да, и тази атака същата има малко оставачен хитбокс, така да се каже. Дори да спусне щита на земята, все още има малко демидж, така въздуха може да ви удари. И нашия меч мина между краката му. Не успяхме да го ударим. Затова тези са по-добре да се бият с размахващи атаки, ако мога така се изразя, а не с мушкащи. Айде, направи щита, направи щита. Не. О, това мина през... О, и другия. Привикахме. Добре, нека пием. Казах да пием, малко отново с буфера проблеми. Но това е Dark Souls, в принцип се свиква. Да, но 4 големи удара, когато си хваним меч с две ръце, ги свършва и унищожава. Това е много добре, да се знае. И когато остане един тук, може да си го убием както си искаме. Нищо не пуснаха. Отново те имат шанс да спуснат алебардата и щита. Сега тук имаме врата, която не се отваря от тази страна. Тук имаме една огромна порта, която е заключена от устройство. С всичките механики на вратите в Dark Souls на едно. Така че пътя ни е насам. Нека пием, за да сме на пълен живот. Една от 10-те си колби. Имаме 10 колби, защото горе е бонфайра, на който рестваме, има Firekeeper. А всеки бонфайр, който има Firekeeper, се счита за киндълнат един път. Т.е. дава 10 естас. Ние също сами може да киндълваме бонфайрите си. Да увеличаваме естаса, който ни дават всеки път, когато си почиваме на тях, но за повечето бонфайри в играта, може би за всички, не мисля, че е нужно. Играта може да се мине и с малко естъс. Има хора, които правят рънове дори без естъс, без да пият изобщо. Но ние не сме от тези хора, ние сме casual типове. Така че 5 естъс за нас е достатъчно и на киндълнаните бонфайри, които нямаме контрол върху това, 10. Ето тези демони, това са същите демони, поне приличат на тези демони, които ни доведоха в Анор Лондо.
които ни взеха от Sands Fortress. Те имат шанс да си пуснат оръжието, тяхния Spear, който прави Lightning Damage. Но също така не са кой знае колко силни, може да ги бутаме наоколо. Също чат пад падат сами. Така тук може да привикаме само един, защото са двама. Ау, ето го Lightning Damage, която се обърнах с гръб. А не беше много умно. Също нямам подходящ щит, за да се бия с тези демони в момента, защото правят Lightning Damage, естествено. Ето, могат да си хвърлят и копието, така че трябва да внимаваме за това. Така, просто като мърдаме наоколо. Ето, другия дойде. Но когато са двамата така тук, има много голям шанс единия да падне, ето така. И просто да си убием другия. А това е тактиката тук. Ето, когато дойдем тук, може да видите отгоре, има двама рицари, които ни стрелят с огромни стрели. Най-лесната тактика за тези рицари е да се качим тук горе. Ето тук някъде. Те не виждат и от тук. Между другото, тези рицари са причината, поради която толкова много хора да мразят Анорландо. Оп. Оп. Тотално могат да ви избутат от тук и да ви съборят. Уоу, този направо стрелител минава през стената, това не съм го виждал. Но да, тези рицари са причината, поради която много хора мразят Анорландо, те са много известни в комьюнитито. Просто са труднички за минаване първия път. Ето стрелата отново. Та най-лесната тактика е да застанете някъде тук, по тези места, някъде където той не може да ви улучи. И с лък и най-добре отровни стрели, благодарение на Epic Name Roll. Просто да ги отровите. Те се троят лесно, 2-3 стрели мисля, че ги троят. И след това да ги оставите, отровата да ги убие. След това пътя ще ви е чист. Но ние имаме лък, имаме и стрели, но не ми се стреля толкова много. Ние ще ги убием, ау, по нормалния начин. Или поне ще се опитаме да ги убием. Да видим дали ще докажем защо толкова хора ги мразят. Трябва да тръгнем от тук. Стрелите им се забиват отстрани, понякога обаче минават и ви удрят. Бутат много назаре, така че могат да ви съборят. Не е нужно да бягате тук. Можете просто да ходите, да не си хабите стамината, да не бързате. Отново най-важното нещо в Dark Souls е търпението. И да внимавате. Чакаме тази стрела да падне. И тръгваме насам. Не бързаме. Не тичаме. Тук горе ще трябва да доджнем. Защото единия ще ни стреля в гръб. Ето, доджваме тук. А другия ще ни стреля отпред. Ето, е вади меча и щита си. И сега ще го пърнаме. Има атака, която хаби цялата ни стамина едва ли не. Това са щита. Не можахме да го пърнаме този път, но отново не можахме. Ще опитаме пак. Ето го пърнането. Просто нагласете се удобно. Дръжте си щита. Ако имате оръжие с доста демидж, само едно пърнане ще го убие. Иначе ще трябва да го ударите още един-два пъти, но няма проблеми. Щом стигнете тук до него и държите щита, отново, ако той ви направи атака с щит обаче и ви изхъби стамината, пуснете щита за секунда, колкото да ви се запълни малко стамина, за да можете да блокирате следващата му атака.
Но да, това е причината, поради която толкова много хора мразят Анор Лондо. На мен ми се получи от първия път, направи го да изглежда лесно, може би. Но да, не е чак толкова лесно, колкото изглежда. Можем да се върнем и да убием другия арчър, който е и там. Всъщност, нека да пробваме. Нека да рискуваме. Ако се движим, би трябвало той да не ни... Ау! Така, така. И той успя да ни убие, не можахме да го парираме. Но има душа долу. Можем да я вземем. Но да, така се получава, когато рискуваме понякога. Връща ни чак тук, но няма проблеми. Сега ще се върнем отново там. Просто, когато играете Dark Souls за първи път, според мен се заслужава да експлорнете навсякъде, където можете, където откриете. Просто играта е много голяма, има много скрити места, интересни места. И защо да не се поинтересувате какво има зад онзи Арчар там? Между другото, те се респаунват, така че отново ще трябва да се справим с тях. Но, както видяхте, можем да го направим и от първия път. Най-важен за убиване е арчера от дясно. Ако убиете него, не е нужно да се връщате за другия арчер, както аз направих. Пътя ви е зад десния арчер. Но аз просто искам да покажа какво има зад него, да покажа онази душа. Тези тук ще ги пропуснем. Той направи някаква атака със щит, която мисля, че виждам за първи път. Нека. Минаха са толкова години, Dark Souls все още ме изненадва. Това е много хубаво. Но да, ако не искате да се биете с тези там, просто елате тук. И те ще се върнат по местата си. Сега може да се справим с тези демони. Те умират от два пъти от нашия меч. Имаме достатъчно демидж, достатъчно рейндж с него, затова много ми харесва този меч. Ето, този много често пада. Просто можете отгоре да го гледате. Това прави доста демидж. Отново те имат lightning damage, затова половината от демиджа минава през щита ми. Няма много хубав lightning resist. Ако извадим Eagle Shield тук, е много добре. Ето, това са съобщения, които от други играчи, които най-вероятно казват за тактиката да дойдете тук. Ето, този дойде. Така. Чакаме да направи някаква атака, с която да остане наблизо. Е, тази го върна на заре. Ето един път демидж и втори път след малко. Така. Тези имат много интересни атаки. Понякога са много непредвидими, особено ако са повече от един. Този хвърля спиър, но улучи стената явно. Този и този взе да хвърля спиари. А не е добре, ако и двамата решат да хвърлят спиари. Другия, да, отново хвърля спиар. И отново. А това не е добре, нека пием колба. И отново ще хвърля спиар. Не успяхме да улучим този, но другия дойде да се бие меле. Сега имат по-голям шанс да паднат. Ето, другия се измества и падна долу. Оп. И ето, убихме и втория. Нямаме късмет да ни дадат нещо.
И арчерите отново са там. Местата си. Стрелите им леко завиват, между другото. Оу, да, виждате колко ни отблъскват. Така, успяхме да се качим тук. Сега отново ще чакаме. Отново не е нужно да тичате. Изчакваме тази стрела да се забие и тръгваме. Отново без да бягаме, внимаваме. Не гледаме арчерите чак толкова много, гледаме къде стъпваме. Обръщаме се към този арчер, доджваме тази стрела. И той би трябвало да си изкара щита, понякога не го прави. Ето, изкара си го. Така. Атака с щита, атака с меча, не можахме да парираме. Ето, парирахме сега, втората атака. Просто трябва да свикнете да им парирате една от атаките. И нека се върнем отново при другия арчер. Ще побягам малко, не е нужно. Нека си вземем душата. Така, се връща на заре, удря с щита, удря с меча и го парираме. И той е мъртъв. Тук трябва малко да внимавате, има нещо подобно на като бъг в играта, можете да се хлъзнете. И тук имаме душа на герой, това дава 10 000 души. Не знам доколко си заслужава, според мен не си заслужава изобщо. 10 000 души. Това са просто души, правят се много лесно. Може да видим през прозорците какво става тук, между другото. Можем да видим, това е много интересно. До сега не съм поглеждал. Но да, ако погледнете през прозорците, виждаме една от стаите и там долу виждаме бонфайр. Виждаме и познат човек тук, виждаме Солер. Така че това е една от стаите вътре в двореца вече. И ако дойдем насам, ето, трябва да паднем. И ето ни е мъглата. Преминаваме от тук. И първата врата, в която искате да влезете, когато дойдете тук, е ето тази. Вратата вляво. Отваряте и ето ни го бонфара, ето го и Солер. Значи ние бяхме ето там горе през тези прозорци. Нека си починем. И нека говорим с Солер. Oh, there you are. You've been quiet these days. Smooth summoning out there. Anytime you see my brilliantly shining signature, do not hesitate to call upon me. You've left me with quite an impression. I would relish a chance to assist you. Okay. You really are fond of chatting with me, aren't you? If I didn't know better, I'd think you have feelings for me. Oh no, dear me, pretend you didn't hear that. Това е Солер, просто готин тип. Дори и да играем с мъжки персонаж, той ще каже абсолютно същото, че си мисля, че имаме чувства към него. Затова е толкова готин, той не дискриминира, независимо дали сме мъж или жена. Това е Солер, просто е пич. Но бързо влезнахме в двореца на Гуин, но все пак, за да го експорнем, ще ни отнеме доста време. Така че това ще е за днес, дами и господа. Останете с нас, за да видите вътрешната част на двореца. До следващия път!